За да погледнем към едно послание, което отправи патриарх Неофит на връх Богоявление. Патриарх Неофит осъди агресията срещу Украина. Това обаче така създаде въпроса, разграничава ли се българската църква от руската. Затова решихме да поканим професор Калин Янакиев, който вече е тук при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какво можете да ни кажете като извод от това, което чухме в посланието на патриарх Неофит? Наистина осъди се тази агресия. Въпросът е дали това е вече променената позиция на Българската православна църква, на Светия Синод, или не? За първи път ние чухме истината за онова, което се случва в Украина. Да, посланието бе по друг повод, бе прочетено на друго събитие, но ние чухме, че се води унищожителна война против братска Украина и чухме позицията на църквата, че Господ Бог и Светата църква не благославят онази армия, която се държи агресивно, а благославят само онази, която защитава своя народ и своята държава в териториалните граници, които са международно признати. Всъщност името на Русия, като Русия, артикулиране Русия, нямаше, всичко, но... това да. Е напълно ясно. Кой води агресивна война в братска Украина, унищожителна война? Русия. Коя е армията, която е агресивна в момента? Руската армия. Коя е онази армия, която защитава народа и територията си в международно признатите си и граници? Украина. Изненада ли ви, между другото, този, хайде да не го наричам обрат, но много обран език имаше българския синод? Хайде да не кажа изненадаме, той свали буквално камък от съвестта ми на православен християнин, която бе поставена на невероятно изпитание през изтеклите 2 години, в които включително архиерей на Българската православна църква се изразяваха по един лукав начин, наричайки войната срещу Украина прискърбен конфликт или братоубийствена война, макар на всички да е ясно в тази братоубийствена война кой е братоубиеца Каин, руската армия, и кой е убивания брат Украина. Падна камък от съвестта ми, защото освен всичко друго, ние слушахме от български архиерей, например от видинския митрополит Даниил миналата година, буквално подредени в негово видеообращение около час всички руски лъжи. За това, че в Украина има нацизъм, че Украина е започнала тази война в Донецка и Луганска област, че Майдана, случилото се на Майдана, е преврат, който бил подготвен от Запада. Всичко това в момента е по някакъв начин свалено от нас. Това е чудесно. Вижте. Пак обаче се връщаме в началото. Това позиция на българския патриарх ли е? На българският патриарх или позицията на Светия Синод? Това е позиция на българския патриарх и Софийския митрополит Неофит. Независимо какво ще чуете да ви разправят разни хора, ма той е боден, той е в болница, това е официален документ. Независимо кой го е написал, той е подписан и е произнесен от името на българския патриарх Неофит. Вижте какво искам да ви кажа, като журналист. Да, разбира се. Не е интересно какво мисля аз. Поканете и поискайте. Изискайте, буквално изискайте, да ви кажат какво мислят за това послание на патриарх Неофит и за казаното в него от такива примерно православни християни, като например Дарина Григорова, която плака по всички медии за това как дръзнали българските служби да изгонят свещеници. Ставаше дума за шпионите от Руската църква. Същата тази Дарина Григорова... Само да не прехвърляме която... разговора на фокуса не. На друг човек, това който е дори много интересно. Не познавам. Искайте от тях отговор, защото те са писаха православни християни, а всъщност са идолопоклонници, които се покланят на Русия. Поискайте тук отговор от госпожа Велислава Дърева, например, която непрекъснато ходи залепена за патриарха и до всички владици, а е безспорна путинистка. Всъщност, по-интересното в случая, да ви кажа честно, по-интересно Явор е Дачко. Светия Синод. Моля ви, нека да не конкретизираме. Не, Светия Синод, да аз не съм от Светия Синод. Не, аз не ви питам какво мисля Светия Синод. Кое е интересното за българската журналистика? Аз съм
православен християнин, който осъждам агресивната война. Аз ви разбирам, но не искам да превръщаме разговора в разговор за конкретни лица, които ама това не са съм тези, сигурна които даже се афишират дали, като православни. Дали нашите зрители се вълнуват от тях. В случая говорим за позицията, в случая говорим за позицията на българския синод. Българският синод още не е изказал своята позиция. И затова ви питам всъщност, трябва ли да се прави разграничение между позицията на патриарх Неофит и българския синод? Да, трябва да се прави разграничение. И понеже споменахте Руската църква и с вас си спомням, говорихме на няколко пъти в ефир, когато избухна скандала. Руската църква беше затворена. Обвини се властта, че тази църква е затворена, пък миряните няма къде да отидат да се помолят. Там на няма никакви миряни, освен една група руски. Ако Българската православна църква промени позицията си, има ли начин по който да се промени чистата юрисдикция в момента, в която е позиционирана Руската църква в България, или няма общо? Руският храм е под юрисдикция на Българската патриаршия и няма нужда да се променя. Вижте, това, което трябва обаче да се промени. И аз пак ви казвам, айде оставете ги Дарина Григорова, Явор Дачков и други. Питайте архиереи от Светия Синод. Ако е прав негово светейшество, патриарх Неофит, че в Украина, в братска Украина, се води унищожителна война, как мислят те, онази църква, Руската православна църква, която непрекъснато благославя пълчищата на Путин, които избиват хора в Украина, които ръсят с китки светена вода пълчищата, които отиват там да убиват. Има кадри как свещеници учат руски войници да казват молитви, зареждайки автоматите си, с които отиват да убиват. Ако това е така, как можем да продължим да бъдем в общение с една църква, която в противоречие с онова, което Господ Бог и Светата църква повеляват, благославя агресивна война. Непрекъснато е благославя. Питайте тези хора, питайте архиереите, питайте виденския митрополит Даниил, как можем да бъдем в общение с такава църква, ако е прав негово светейшество патриарх Неофит? Има ли начин да не сме и по какъв начин това се случва? Какви са механизмите? Как? Да прекъснем общението си? Ами да, можем да прекъснем общението си именно на базата на това. Това е църква, която благославя агресивна армия и следователно ние не можем да бъдем в общение с нея. Защото сега има други руски духовници, които дават служба тук. Руски духовници има, други сега, които... Да, има руски духовници, има. Ако прекъснем общение с тази църква, благославяща агресора, няма да има руски духовници. И пак стигаме до ключа към църквата. Той къде е? Не, вижте сега. Руската църква, откакто пристигна тук новия предстоятел руски, трябва да ви кажа и на това обърнете също внимание, служи изцяло по руския, стария стил. В навечерието на миналата неделя те посрещаха Рождество Христово, което е абсолютно канонично нарушение, тъй като на каноничната територия на Българската православна църква трябва да се служи по стила, който е на тази канонична територия. Тук служим по нов стил и те трябва да служат по нов стил. Там българските духовници служат по техния, по стария стил. Сега и на двете места се служи по техния стил. И от кого зависи това нещо да се промени? От Светия Синод. От Светия Синод. Изцяло от Светия Синод. Той трябва да вземе решение да прекрати тази неканонична практика. Ще се стигне ли до такива постъпки от страна на Светия Синод според вас след това послание, което изпрати патриарх Неофит на връх Богоявление? Не мога да ви кажа това. Не съм вътре в Светия Синод. Затова ви казвам, вие сте журналисти и не протестирайте, когато ви казвам. Не канете мен, поканете митрополит Даниил, митрополит Гавриил, поканете онези, които напълниха православната ни църква с русофилия. И тях ги питайте какво мислят за това, което казва патриарх Неофит. Благодаря ви, професоре. Със сигурност ще е любопитно наистина много да се е разбере какво мисли защото другата част те, от Светия Синод. Защото те мълчат. Те мълчат сконфузено в момента. Вижте профилите във Фейсбук. Все едно, че не е имало такова послание на патриарх. И сега тук ще ме разберете, като ви кажа, че е сложно да се отправят такива покани, които да бъдат увенчани с успех. А защо мен може да поканите Дарина Григорова или Явор Дачков? Не можете.
Той пее в хора на Свети Александър Невски. Той е благочестив християнин. Благодаря ви много, професора, за това гостуване. Успешна и здрава година да имате. Разбира се, уважаеми зрители, ще продължим да следим дали ще има някаква позиция от страна на Светия Синод. След това послание на патриарх Неофит на Връх Богоявление. Реклама сега и продължаваме с поглед към пленарната зала.